Папа. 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 Тати. Какво ма папа? Какво ма папа? Какво е, сине? Му да яде тати това сладко да тебе. Ма какво ще правя без това дете на България, бе? Ма какво ще правя без това сладурче на България, бе? Ма какво ще прави тати без тебе, Масенко? Туте! Тути! Тутка! Туте! Брr, брr, брr.